And he said, I've learned so much about the way you teach in Israel from your lecture. И ми каза, научих толкова много за начина, по който преподавате в Израел от твоята лекция. He said, when in Romania, when we give lectures, we never use special effects. Каза ми, в Румения, когато изнасяме лекции, никога не използваме специални ефекти.